Добър вечер, дами и господа. Аз съм доктор Иванов, а вие сте със здравното предаване на телевизия Черноморе. Уважаеми зрители, вече 28 години месец октомври е посветен на борбата на рака на млечната жлеза. Знаете, че ДКЦ1 Света Климентина, т.е. бившата градска болница, приема тази инициатива при сърце и вече пета поредна година организира и провежда профилактични прегледи и консултации на жените от нашия град. От 24 до 1 ноември до днес, със своя опит и голям авторитет в областта, на разположение на пациентите беше нашия гост. Тя е виден специалист, има две научни дисертации и през 70-те години на миналия век в град Варна създаде първият в страната мамографски кабинет към катедрата по рентгенология и радиология тогавашната, където беше дългогодишен ръководител. Тогава беше и медицински институт, сега е медицински университет Варна. Дами и господа, за мен е удоволствие да ви представя доцент, доктор на медицинските науки Христина Поп-Михайлова, рентгенолог, монолог. Добър вечер, доцент Поп-Михайлова. Добър вечер, доктор. За мен е чест, че сте ни на гости. Радвам се, че сте в моето студио. Искам да ви честити от моя ми, от името на колегите, празникът на народните будители. Желавам ви здраве и много творчески успехи. Благодаря. Чудесен ден за такъв хубав разговор. Да, наистина. Темата е много обширна. Между другото, имаше страшно много въпроси по електронната ни поща. Ние ще, надявам се, да отговорим на всичките. Ако не, пак ще ни дойдете на гости от София и пак ще проведем профилактичните прегледи, да, които правихме. Мисля, че ви доставя удоволствие работата в ДКЦ1. Не само удоволствие, но удовлетвореност. Просто удовлетвореност. Удовлетвореност. Доцент Михайлов, нека да започнем с въпросите. Наистина, ракът на млечната жлеза е нещо много страшно. Той заема първо место от всички онкологични заболявания при жените. Защо наистина е така? Аз искам само да ви напомня, че е намерена една скулптура, каменна, да, на която е изобразена жена, така, с една разязвена, един разязвен тумор на гърдата. Това е, говори, че рак на гърдата е заболяване, колкото света старо, нали, не е нещо ново. Не е само заболяване на цивилизацията, но ние повече говорим и повече работим в тази област и да надяваме се нещо да постигнем. Да постигнем, да. А как и по света ви започнахте да казвате там, наистина там, да, доколкото знам, пак е на началните места при рака на гърдата. Рака на гърдата, да, има си своя география. Например, в европейските страни рака на гърдата е най-често онкологично заболяване у жените. В европейските страни, в тези на Съединените, в Америка въобще, в Северна Америка обаче. Докато в страни като азиатските страни, в африканските страни е рядко заболяване и никой не може да обясни географията на онкологичните заболявания изобщо. И те пък там страдат в Азия повече от рак на стомаха. Не, да. Пък рака на стомаха все още държи първото място сред онкологичните заболявания в целия свят, слабо. Да. А пък да, сред жените рака на гърдата е на първо място. Един социален, да, голям медицински и, да, социален проблем. Можем ли да кажем, че има достатъчно мероприятия, кампании се извършват, за да може, примерно, жената да се обърне по-често внимание, да дойде на преглед. Аз искам да кажа, може би знаете, в момента върви и кампанията Спри се прегледай. Това е една програма на Европейския съюз, която се извършва и при нас. За съжаление, малко късно започна, но все пак е хубаво, че се случи. Там, между другото, рака на гърдата също е на първо место, но не знам защо само 50 000 души трябва да се изследват. Въпросът е да се изследват, след това да стане национална програма, да почнат да идват. Това е много важно. Да. Ние ги правим тия прегледи, вие видяхте много, да, жени минаха такива. Да кажете сега по-подробно, дали наистина има
голяма разяснителност, големи кампании? Не, аз мисля, може би съм пристрастна, но намирам, че се прави много често кампании, но и някакси опити, но да се направи някаква по-разширена, как да кажа, разяснителна работа относно рака на гърдата, имам предвид, но мисля, че все още не е достатъчно. Когато за първи път започнахме да по мас-медиите да говорим и за това социално значимо заболяване при жените, една журналистка в БНТ беше и каза: ао, така ли седят нещата? Ми ни трябва всеки ден да го ни трябва да крещим по този въпрос с жените. Обаче виждам, че така повече стихийно, повече кампанийно, както сега месец на рака на гърдата, после цели месеци спорадично тук там се говори. Аз мисля, че трябва да има примерно някаква медия, която да съзнае, че върви някаква седмична поне така разяснителна работа, защото въпроси са много, въпроси са повече от отговорите. А жените имат нужда да се говори по-често. Защо? Защото те имат една психологическа бариера. Жените се страхуват само като чуят рак на гърдата. Те мисълта за това, че може да загубят част от своята гърда, е по-страшна от мисълта даже за самия рак. Това е нещо, някакъв ужасен ефект има върху жените психологически. И те имат тази бариера. Аз няма да отида да се прегледа, да не ми каже, че имам нещо. А всъщност основното, което трябва да знаят всички жени, никога да не забравят, че максимално често трябва да следят здравето на гърдите си, ще кажем по какъв начин, обаче никога да не се страхуват, защото всяко заболяване в медицината се лекува успешно, стига да се открие на време, да се диагностицира и да се започне лечение. В това число и туморите на млечната жлеза, туморите на гърдата, навременно установени, открити, диагностицирани, навременно оперирани и лекувани, напълно се излекуват, водят до пълно излекуване. И преживеемостта след операцията е много по-дълга и по-добра, когато на време и по-рано се открият. За съжаление, да. Това е въпроса, разкопнеш. Това е въпроса ни. Прегледите, които приведахте в градска... Те така знаят всички. Градска Варна, болница. Вие така знаете. Така беше от край време. Там учихме, вие преподавахте. Да. Имаше наистина много такива случаи. Наистина се страхуват жените. Вие сте права. Много. Те просто... Аз бях свидетел. Поне прегледите, които извършихме заедно там, жените, които имаха сериозно заболяване, за което говорим, наистина се притесняваха да отидат на операция. Даже след като толкова се стараяхме да ги разясним след поставяне на диагнозата, даже им осигурявахме оператор, те забавяха отиването и пристъпването към лечението и сега идват на контрол и разбираме, че те не са послушали съветите ни, да, позабавили се. Да, а доцент Поп Михайлова, каква трябва да бъде профилактиката за рака на гърдата и кога трябва да почне? Още от пубертета или по-късно? Вижте, отдавна вече е известно, че не може с опипване, да се самоопипване, както препоръчват, и с опипване да се правят такива прегледи, палпаторни, клинични прегледи. Затова е развита цялата мамографска техника и диагностика, защото с рентгенови снимки на млечните жлези или мамографските изследвания единствено може да се види структурата на млечната жлеза, защото всяка жена има индивидуална структура и те не се повтаря при никоя жена. И когато ние знаем и има съответните изследвания своевременни, ние тогава се установяват и се долавят по-рано измененията. От кога се правят? Просто по показания. В много случаи, даже в пубертета, може да се наложи да се направи мамографско изследване, но си има схеми, по които световни схеми се правят тези изследвания. Е, да, то ви, както казахте, с палпацията, вече палпираме ли това нещо, май става късно.
Ами, установено е, че за да станат доловими с палпация, с опипване бучките в гърдата, е необходимо развитие от 2 до 3 години. Докато на рентгеновата снимка на гърдата могат да се видят много с малки размери изменени. А има форми на рак на гърдата, които, говорим за рака на гърдата в случая, които могат да бъдат 100% рак, само няколко точковидни сенки на един квадратен сантиметър, а една голяма формация, която се опъва, да е доброкачествена. Така че всъщност основното, което ние се стремим, ранната навременна диагноза и диагноза, когато са до клинична стадия на развитие, до клиничните форми или непалпиращите се форми на рак на гърдата. Пак ви казвам, за съжаление, у нас 60 на 100 от оперираните болни с рак на гърдата сами са опипали бучката си. Това е много тъжна статистика. Това е много сериозно. Да. Докато в ранните или по-навременни стадии на развитие, едва 10 до 20 на 100 се оперират в клиниките. Нали? И ние трябва да направим точно обратното, да повишим процента на тези жени, които санират всяко съмнително огнище, всяко съмнение, не 100%, дори само съмнение за малигнено изменение, за злокачествено изменение в гърдата, която се вижда на снимката, ни дава основание за едно, за една малка операция, една секторална резекция, за едно саниране на това съмнително огнище, защото чрез тази малка операция се осигурява възможност от микроскопската диагноза. Ние се стремим към ранните форми, когато микроскопа казва какви са тези изменения, дали има злокачествени или доброкачествени са промените. Там е, и това е смисъл на профилактичните прегледи, да дойдат жените тогава, когато не опипват, а когато няма нищо палпаторно, а те идват по определен, както се полага, по съответните схеми, за които по-късно можем ще стане дума. Можем ли да кажем от това, което казахте, да заключим, че мамографската снимка дава най-голямата сигурност за резултат? Да. Искам да кажа, че съществуват и други, които са допълващи методи. Например, много масово се използва ехографията, която си има своите достоинства и приложения, индикации, но за гърдата, за млечната жлеза, метода на избор и достоверния метод с обективни такива и симптоми и така възможности за диагностика остава рентгеновата снимка на млечните жлези, така наречената мамография. На мамограмите, освен нормалната структура, която се познава, може да се доловят дори точковидни сенки, изменения, както казах, при каналчестия, при лобуларния рак. Там въобще много късно се появява опълътнение или опипваща, тълпираща се находка. Тя опипали се особено при доктална карцинома, там работа е много сериозна. Да, да, това е вече късен стадий. За което... Вие споменахте, едно време се спомням, правихте и не сухи снимки бяха. Ксеромамограмите, да. Това е... Между другото, много хубаво се виждаш. Там имаше и физически феномени, които подсилваха ефекта и по-лесно се долавяха минималните изменения, но мамограмата е единствения метод, който, въз основа на който се оперира. Никога въз основа на ехография никой не оперира, нали знаете. Това е обективен документ. Това е така документирано заболяването чрез мамограф, чрез рентгеновата изследване. Мамограмата. Вие споменахте на определени години, някаква европейска. Да. Мисля, че е хубаво жените и нашите зрители да знаят точно тази европейска... Първо, да. За колко време и кога трябва да се правят? Говорейки за географията на рака, искам да кажа, че дори при рака на гърдата, въпреки че еднакво често, много, най-често сред жените в европейските страни, в Северна Америка, се срещат все пак и възрастовите периоди, през които по-често са различни. В Европа, европейските жени, за съжаление, в това число и българките, заболяват по-често. От рак на гърдата между 40 и 50-та година в твърде млада възраст и затова са направени европейски схеми на профилактични прегледи, а пък в щатите, пак нека да направим сравнение, там да. Пък рака на гърдата е по-често между 50 и 60 годишна възраст. А, те е пълна възраст. Да, в малко по-голямата възраст.
И колкото по-възрастни са жените с рак на гърдата, толкова протича по-забавено протичането, докато колкото по-млада възраст се развие това заболяване, по-остро, по-бързо и по-неблагоприятно протича. И затова в европейската схема за профилактични мамографски прегледи е много строго така определено. Без оплакване. Жена, която е асимптоматична, нищо не си опипва или въобще няма оплакване, трябва да има едно основно мамографско изследване във възрастта между 35 и 40 години. Това е базисно изследване. И се вижда, нали, каква преустройка има, как изглеждат гърдите на жената. А от 40 до 50 годишна възраст, всяка година, ежегодно се правят мамографски изследвания и там е възможно вече да се доловят най-малките точковидни или там в петни изменения, които не ги е имало в предишните. И това са вече ранните възможности за ранна диагностика. Ние се стремим към навременна, да не са закъснели с диагнозата. Така че ранна диагноза звучи малко по-претенциозно, но ние искаме навременна диагноза, защото, пак казвам, зависи не толкова от начина на лечение, нито от хистологичния резултат или строеж на рака, на гърдата, колкото от това, в какъв стадий, колко рано сме го открили, какви размери има тумора или пък какви, ако сме го открили на ниво само от точковидни изменения. Това е гаранция за по-дълга преживяемост след операцията и пълно излекуване, разбира се. След такова опериране в ранни стадии жени може от всичко друго да загинат, но не от това. Не, да, от гърда. Да, това е много... Над 50 там? А, над 50 години жените през година. През даже година. Или две, да, не е задължително така, макар че сме свидетели и тук, и при нашите прегледи, над 70 години. Да, няма застрахована възраст, която да каже, а толкова вече няма нищо да ми се случи. Добре, ви споменахте преди малко, нали, от 35 до 40. Ти рентгенови снимки, които ги правим на двете гърди, те вредни ли са? Уморих се, като почнат, ама да не е опасно, не е ли вредно? Разбира трябва да им кажем на жените. Моля ви, няма случай, от който да са се разболяли жени, да получат рак на гърдата от това, че са си правили мамограми, от това, че не са си правили изследване рентгеново. Като се има предвид, че млечната жлеза е разположена извън тялото и изследването се прави на орган, при който лъчите така минават, че не влизат, не засягат, нали? Не минават особено през торакса, през гръдния кож. Искам да кажа, че напълно не само безопасно, но няма място за такива размисли и са много несъвремени и звучат много смешно това да се страхуват от това, че може би едно... рентгенограма да им увреди пред опасността от едно раково заболяване. Просто не му несравними категории. Ето, ако е няма снимките да видим рентгеновата графия, ако не я направи, няма да видим това, което е вътре. Точно. От снимката няма да загине, но от... Но от това, че не си е направила мамограма, да, много тежко може да пострада. И затова апелирам да не са... така вълнуват жените, въобще да не се мислят за... Защото рентгенографии си правят на всеки зъб, който преди да лекуват и никой не се страхува. Да. Така те никой не пита, зъби, що ми да правят на зъбография, а пък ако това да ви направя на млечниче, дали няма пък да ми... Аз искам да ви запитам нещо друго. Въпрос на зрителя. Кои жени по-често боледуват от рак на гърдата? Тие, които са раждали или тие, които не са раждали, или няма никаква разлика? Не, има, вижте, има рискови групи. Има рискови групи. Рискови групи. Като подчертавам, че рака на гърдата не е наследствено заболяване, както има, нали, хередитарни наследствени заболявания, сериозни. Това заболяване не е наследствено, но има фамилна обремененост на хората в семейства, в които бабата, лелята, майката. Просто ви сами виждате, да, че идват много и такива случаи. В нашата работа, първото в анамнезата, имате ли опериран в вашето семейство от рак на гърдата, не от стомах или други локализации. И защото цели така женска линия, нали, майка, баба, леля,
носят такава обремененост. Това са рисковите групи. И в тези жени могат по всяко време. Те просто имат морално и всякакво право да се вълнуват и да си искат изследване и няма нужда даже да чакат тези кампания. Възрастови, да, или кампании, да. И другите, които влизат в тая група с повишен риск, са жените, които не са раждали, не са кърмили, не водят полов живот, дори това са хора с повишен риск, защото да не коментираме, много е широка темата за хормоналното. Аз ви предлагам да видим един видеоматериал, който да? Заснехме в градска болница, да. Където извършвахме прегледите на пациенти. Ако обичате, колеги. Наговарники бяха консултирани за рак на гърдата в рамките на четвъртата поредна кампания, организирана от управителя на ДКЦ 1 Света Клементина, доктор Иван Иванов, по повод Световния месец за борба с рака на гърдата, за какъвто е определен октомври. Болничното заведение беше посетено от над 200 жени в периода от 24 октомври до 1 ноември тази година. Много от тях се оказаха клинично здрави, но при други бяха установени отклонения, като мастопатични преустройки на млечната жлеза, кисти, фиброаденоми и други, съобщи доктор Иванов, който извършваше консултациите заедно с доцент доктор Христина Поп-Михайлова. Тя е известен и доказал се специалист рентгенолог и мамолог. През 70-те години на 20 век именно доцент Поп-Михайлова създава първия в страната мамологичен кабинет с мамограф към катедрата по рентгенология в сегашния медицински университет във Варна. Според съвременната диагностика и досега мамографията е най-добрият метод за профилактика срещу рака на гърдата, първото по честота онкологично заболяване у нас. Консултациите в бившата градска болница бяха напълно безплатни за всички жени, без ограничения и ще се случват регулярно, съобразно ангажиментите на доцент Поп-Михайлова. Важно е да се знае, че това са консултации, т.е. пациентките трябва да носят със себе си вече направени мамографски снимки или да направят такива на новия модерен мамограф в диагностично-консултативния център 1 Света Клементина. Уважаеми зрители, линиите са отворени. Вие ще видите изписани телефоните на вашия екран. Може да задавате въпроси на доцент Поп-Михайлова. А ние да продължим, доцент Поп-Михайлова. Видяхме, мина една седмица много бързо в градска. Да. Наистина минаха много жени. Много бяха притеснени. Имаше много, които идваха за да се уверят, че всичко им е наред с гърдите. Най-хубавото беше, между другото, ако забелязахте, много майки вориха децата си, дъщерите си. Този път да, много има. Този път да, и дори дъщерите, някои нямаха и 30 годишни, майките ги вориха и тях. Но мисля, че вчера минаха две такива. Какво ви е впечатлението от прегледите? Истина имаше сериозни диагнози. Да. Какво мислите? Това ще помогне ли на жените тия прегледи, които ги правим в нашия град? Само за това, че като видите кога, жените успокоени, как греят, когато им кажат, че няма опасност за те, че е достатъчно и да ходят на профилактичните прегледи, че не може да им се случи нищо, вие нямате. Просто те излизаха с друг изражение на лицето, с някаква лекота и виждах, че просто са щастливи, а други, които нали, трябваше да бъдат контролирани и подлежат. Те питаха кога може да дойдат въобще. Виждах, че вече е променено отношението и особено с това, че майки водиха децата, поради това, че са рискови групи, че техните родители, майка, баба и така нататък, леля са оперирани, показва, че наистина вече е значително как преодоляна, така да се каже, в много голяма степен психологичната бариера, поне за жените във Варна, мога да кажа, тези, които напоследък посещаваха кабинета. Съвсем различно отношение и бяха по-активни. Сами чули, дошли по друг повод, чули, че се правят и просто веднага идваха. Това за мен беше добра изненада. Ти чакай профилактични прегледи, също минаха. Интересно беше, че имахме пациенти рускини, имахме пациенти. Спомняте ли си? Да. Жената на 72 години с сериозното заболяване, обаче тя късметът успя да се... Тя разбра добре проблема. Беше вече се оперирала и това... Беше дошла даже да ни благодари там, да ни черпи за това, че успешно е минало.
нейната, да, и че е потвърдена диагноза, но че наистина, ние видяхме в епикриза, че наистина тя беше диагностицирана в много начален. Ранен стадий, начален. В начален стадий, на клетъчно ниво беше нейния карцином и беше успешно оперирана и тя също беше щастлива, така да се каже. Да, да, наистина. Ете, много хора минаха, мисля, че минаха близо около 250 жени за този много, период, много. Който приглеждахме. И нямаше, надявам се, че пак ще дойдете след време да приглеждаме. Те си питаха жените. А какво би общо впечатление? Можем ли да кажем, че повечето жени... Видяхме колко сериозни заболявания има като рак на гърдата. Няма нужда да ги казваме, ние сме насочили жените към градна хирургия, насочили сме ги да се направят биопси, насочили сме ги да могат на време да им се... Контролни прегледи, също контролни мамограми, съответни там начини на контролиране и те, важното, че приемаха така радушно и друго, което обаче все още в болшинството жени съществува тая бариера от страха да не отидат и да не им кажат нещо тревожно. Но това е една фалшиво успокоение и трябва да знаят жените, че нищо страшно няма в това да знаят състоянието на здравето на своите гърди, отколкото да живеят в неизвестност. И докато ние не направим да си говори повече и по-свободно, жените да са по-активни, да не се страхуват от самата дума рак на гърда, да не се страхуват от това, че може да им се каже, че имат някакви изменения, защото не, всяко изменение в гърдите е рак. Това просто трябва да стане една постоянна мисъл у жените, да преодолее този страх, тази бариера, страхова бариера, психологична бариера. И тогава нещата ще тръгнат прекрасно. Тогава сами активно, а не с големи разяснителни кампании да ми разясняваме колко е важно и колко е така належащо. Мисля, че още сме длъжни към жените, за да свикнат с тази тема, да не ги плаши. Да свикнат като нещо, както като ходят, като имат вирусно заболяване, както и други заболявания. С доверие, с не с панически ужас и страх, а с така спокойствие. Вие, можете ли да кажете тези пациенти, които минаха, че до някъде бариерата се смъква? Специално за жените, които дойдоха последния път, беше в голяма степен тяхна инициатива, не толкова резултат на, казвам, на разяснителната работа, колкото бяха убедени, че трябва да дойдат. И факта, че те само са научили, че провеждаме като мероприятие, но то беше тяхно решение, както и случаите с това, че доведоха децата си, за да се уверят в здравето им, да имат някаква сигурност, че децата им не са застрашени и че има някакъв начин, който да контролират тяхното здраве. А начина за контролиране, това е мамографското изследване. Просто това е един обективен документ, една обективна, но дава се оценка на... Защото казахме, че гърдите са най-неспокойният орган в човешки орган. Така ли, да. Аз не знаех. Ама как, това е... Те са постоянно под удара, под влиянието на яйчниковите хормони. Те се менят ежедневно, нали? Там връзка с овулацията. И затова всички знаят как се лекува в един от леченията на рак на гърдата. Е, нали? Включва се и лечение с... спиране и функцията на яйчниците, по-рано оперативно, сега по медикаментозен път. И пак искам да кажа, че успеха на лечението на рака на гърдата е в най-голяма степен зависи от стадия, в който е установена. Колкото по-рано установен, толкова по-благоприятни са резултати. Не зависи толкова от начина на лечение или пък от хистологичния строеж на рака, колкото от това, колко рано сме го, колко навреме сме го хванали, да не е с големи размери, да не е запуснат случая, нали, да не чакаме да се опипаме. Това е основното, което трябва да разбират жените. И тогава те ще бъдат спокойни, че даже да има изменения, те са в такъв стадий, в който има добро лечение и добро излекуване, бих казала.
Уважаеми зрители, линиите са отворени, може да задавате въпроси към доцент Поп Михайлова. Между другото, имаме въпрос на жена, която е бременна и се пише, оплаквам се от болки в гърдите, трябва ли да се направи мамография или някакво изследване трябва да се направи? Но е бременна. Не, при бременните поначало е противопоказано всяко рентгеново изследване, независимо, че когато плода е оформен, той не се въздейства. Там няма биологичното действие на лъчите и не може да въздейства на развитието на плода. Обаче, само заради едни болки, то е естествено да има болки, разраства се паренхима, готви се за кърменето, нали, за съответната лактация. Аз съм имала случаи, когато по време на бременност се установява палпаторно и колко тогава е много неблагоприятна и прогнозата. Когато... Това са, да, спорадични случаи, но ги има, за съжаление. И тогава и трудно е лечението и лекуването при тези случаи. Ами, затова трябва да правим профилактика, затова трябва да се правят изследвания, затова има и майчино здравеопазване при гинеколозите, да могат да се правят определени изследвания, да може да се види жената как е, когато започне бременността, да се установи. Да. При кърмачките вредно ли? Там, между другото, също има много проблеми. Аз забелязвам в последно време, че в последните години жените започнаха да кърмят някой много дълъг период. Да. По година и нещо. Това дали? Ами след като едно от рисковите групи са не раждали и не кърмили жени, значи, че наистина има връзка и те са много финни тези връзки и много доказвани са по различен. Има различни... Да не навлизаме в теорията за тази фамилна предразположеност при майки, които и така нататък. Възможно ли е развитието на карцином, но има значение. Безопасно е вече при лактиращи, при кърмящите жени, може да се правят по всяко време там. Не се въздейства върху млякото и респективно върху детето. Аз имам издъртил. Ало, добър вечер. Добър вечер. Да, кажете, госпожо. Значи, искам да да попитам вашата гостенка къде и е кабинета, къде мога да я намеря и провежда ли прегледи, освен тези профилактичните, които са? Да, благодаря ви. Госпожата се интересува. В София се намира доцент Поп Михайлова. Когато поиска да се нещо да ме запита, чрез вас ще ми намери координатите. Да, ще обадите в градска болница, ще ви дадем координатите, неудобно в момента. Там ще ни намерите. Аз, между другото, имаше въпрос на зрителка също, но той беше малко в по-друга насока от нас, ще се по-специално... Да, ето. Значи, жената се интересува, когато се къпя, излиза секрет от гърдата. Това е опасно ли? Да. Може би тема на друга разговор ще бъде какво е състояние, какви други състояния, освен рак на гърдата, разбира се, не е рак, единственото заболяване или с това, което, диагноза, която може да поставим на гърдите, но не бива да се притесняват от... Когато установят секрет от зърното, когато извън периода на лактация на кърмени, че това се среща често при така наречените мастопатично преустроени гърди и че това не е нито коластра, нито мляко, ами това са секрети от каналите. И те може да бъдат от единичен канал, от едната гърда, от двете гърди. И това няма значение броя на каналите, и от които има отделяемо. От значение е само цвета на този секрет. И единственото, което е важно и тревожно, е когато този секрет има кръждив кървав цвят, червен цвят или е кървав
своето същество. Да, тогава това говори, че се развиват тези два каналче, защото може само от едно каналче да има ръждив или кър в секрет, че се развиват така наречените доброкачествени брадавицовидни папиломите, които обаче се сметат за предраково състояние и трябва там съответните изследвания и мероприятия да се вземат евентуално, да се оперира това каналче. А всичките други разцветки в секрета, бяло, безцветно или синьо, зелено дори може да бъде. Няма проблем. Няма проблем. Това може да си го изследва всяка жена в банята веднъж два пъти в годината. Чуем зрител. Ало, добър вечер. Добър вечер. Моите комплименти за вашата събеседница. Невероятно изглежда. Пожелавам ви все така да бъде хубава, да има такова излъчване, да е жива и здрава. Благодаря. Много ни харесва. Просто предаването е... Нямам думи. Благодаря ви, госпожо. Радвам се. Аз, доцент Поп Михайло, напреднахме във времето. То, така както си говорим, дълго да разминава. Кажете нещо на жените от нашия град. Изобщо на жените. Кажете им какво трябва да направят, да не се стрекуват. Уважаеми дами, жени на град Варна, на времето за вас съм направила кабинетите в цялата страна. Минали са десетки хиляди, уверявам ви, бяха документирани, но искам да бъдете спокойни и вие да сте жените на България, които не се страхуват от рак, защото ще се преодоляли бариерата. Не се страхувайте и вашето здраве е в вашите ръце. Доколкото вие сте активна, толкова по-здрави ще бъдете. Правете вашите профилактични прегледи, така както сме ви учили, така разяснявали, и няма нищо страшно. Всичко се лекува, всяко заболяване, включително и рака, и всички тумори, туморни заболявания, когато се установят, диагностицират на време и се лекуват на време. Пожелавам ви да сте здрави. Но благодарим на доцент Поп Михайлова за професионалната тема. Да се надяваме и много бихме желали да ни гостувате пак и да дойдете във Варна. Естествено, декацено пак ще ви покани да присъстваме, да направим профилактични прегледи. С удоволствие. Желая ви здраве. Благодаря за поканата. С удоволствие ще отговоря. Добре, радвам се. Уважаеми зрители, успяхме да разберем от доцент Поп Михайлова колко важно, колко на време и колко точно трябва да се постави диагнозата, за да може наистина лечението, което трябва да се приложи дали оперативно или по друг начин, чрез химиотерапия или други, да бъде навременно и да бъде излекуван от пациента. Диагнозата е най-важното нещо в точната и правилна преценка. Следващия петък, уважаеми зрители, наш гост ще бъде доктор Виктор Минчев, той е ортопед към отделението по ортопедия и травматология на Университетска болница Света Марина. С доктор Минчев ще говорим за артрозната болест и съвременните методи за оперативно лечение. Това беше всичко за тази вечер. Вие може да ни пишете и да ни задавате въпроси на нашата електронна поща. Лека вечер, дами и господа! До другия петък, когато точно в 18, аз, доктор Иванов, ще бъда отново с вас. А до тогава, желая здраве на вас, вашите семейства и всички, които обичаме нашия град.